Десетки граждани и представители на младежкото обединение на БСП в Пловдив протестираха тази сутрин пред сградата на Общинския съвет преди заседанието на съветниците. С възгласи оставка и Тотев, недоволните от управлението на града пускаха кметът на Пловдив Иван Тотев да напусне кметския стол. Тук сме за неправилната политика, водена от господин кмета Тотев. И най-вече за днес, защото решение, което предстои да бъде направено с закриване на белодробна болница. В 21 век видяхме какво направи правителството на ГЕРБ. Закрива училища, болници. Е, това ли е тяхната социална политика? Само по асфалт ли ще вървим с нашите бъдещи деца? Аз съм уволнен от кмета Тотев, който мисля, че е време ние да го уволним. Искам да попитам къде е кмета сега. Колко е часа, защо закъснява за работа и какви са административните наказание за самоотлъчване от работното си място. Предполагам, че уволнение. Оставка! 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 Към протеста се присъедини и рап певецът Мишо Шамара, който бе дошъл със свои приятели от Варна, за да подкрепи пловдивчани. Той също се противопостави на намерението на кмета Тотев да закрие белодробна болница. Стигна се до там, че Мишо Шамара не допусна в сградата на Общинския съвет да влезе заместник кмета в община Пловдив Димитър Кацарски. По-късно обаче конфликтът бе разрешен, но Кацарски бе освиркан от протестиращите. 100% имате проблеми. Сега разбрах, че някаква болница, която е най-социалната болница, ще затварят. Еми много ясно. Те са толкова наядени, че тях не ги интересуват бедните хора. Тях не ги интересуват слабите. Това е антипод на управление. Бойко антипод на антиподът на Левски. Той е, ако печели, печели само той. Ако страдат, страдат всички заедно целия народ. Кметът на Пловдив Иван Тотев така и не се срещна с протестиращите, тъй като пристигна на сесията на по-късен етап. Те обаче обещаха протестите да продължат.